Добър ден на всички, добре дошли в зала Родина на Стадион Васил Левски, който и ще бъде арената на финала на матча за Купата на България. Благодаря на двамата старши треньори, господин Рос и господин Загорчич, че приеха поканата на лигата и се включиха в една съвместна пресконференция да покажем професионализъм и хубав тон в навечерието на този двубой. По начина, по който тече организацията, всички усещаме, че интересът е огромен. Няма да е пресилено, ако кажа, че това ще бъде матча на годината за този полусезон, а и може би за целия сезон 2017-2018 година. Да видим и зрителски интерес, дали ще отбележи рекорд. За сега тенденциите са на лице. Надяваме се за това, което, ако има въпрос по-късно за нещо специално около организацията на този матч, искам да ви кажа още от сега, искаме да организираме футболен матч, не някакви чествания, спектакли. Разбира се, той може да бъде футболен празник. Хората се нагледаха на чествания, искаме да бъде футболен матч. Както отивате и гледате финала на Лига Европа, финала на Шампионска лига, така и ми се иска утре хората да дойдат и да дойдат заради матча, заради техните футболисти, заради треньорите, заради това, което ще бъде на терена. Предполагам, че господин Рос и господин Загорче са интересни от тук нататък за вас, така че заповядайте с въпросите. Не, да, малко преди това са питвани думи за самия господин Роси, условният гост на състезанието и след това Загорчич. Имате думата. И хоза. Поза парларе? Innanzitutto buongiorno a tutti. Per di всичко, добър ден на всички. Chiedo scusa perché non sono molto bravo con le parole. Аз се извинявам заради факта, че не съм много добър на думи. E soprattutto non mi piace parlare prima delle cose. И преди всичко не ми харесва да говоря преди нещо да се е случило. È una partita importante. Това е един важен матч. Sicuramente darebbe un altro senso alla nostra stagione. Естествено ще даде резултат от нея, ще даде друг смисъл на нашия сезон. Soprattutto se andasse bene, lascerebbe soprattutto un trofeo in bacheca, che quello rimane nella storia. И преди всичко, ако нещата минат добре за нас, това ще донесе един трофей, който ще остане в историята на нашия клуб. E questo penso che sia importante per la società. Per i calciatori, per la nostra gente. И аз мисля, че това би било много важно за клуба, за футболистите и за нашите привърженици. Вие Загорчич. Добър ден на всички. Еми за нас сега като Славия, нали, е на чест да си играем на финала за купата и си мислим да ще играем този матч с удоволствие. Играем срещу един много силен противник в лицето на Левски София с много силни футболисти и това го показваха, нали, в последните матчове. Абсолютен фаворит срещу нас, а ние просто ще излизаме и си опитваме да играем футбол с удоволствие. И разбира се, нали, винаги ще гледаме да успеем в целите си, като идея е да беше от начало да се класираме, колкото е възможно повече в купата, успяхме да се класираме на финала. Не се предаваме, ще гледаме, значи, да направим изненада, ще е много тежко. Тук си заявленията, колеги, имате думата за въпроси, много ви моля, представете се като медия, и не повече от три въпроса на медиа. Уверявам. Заповядайте. Въпроси към тренера на Левски, към тренера на Слави. Условният домакин е Левски. Слави. Условният гост е Левски. Заповядайте. Господин Оси, притеснява ли ви факта, че всички ги определят за фаворит в мача? Не преокупа или факта, че тути ли коментирам с кодали Левски е фаворит в тази партия? Se vuoi diventare grande, devi anche sopportare le responsabilità, quindi
penso che quando arrivi in una finale non c'è un favorito, però se dicono che siamo favoriti va bene, solo che fa parte delle responsabilità di una squadra che vuole diventare grande. Ако искаш да бъдеш голям, трябва да поемаш отговорност за всичко. За всичко. Когато играеш на финал, не мисля, че има фаворит, но ако всички казват, че сме фаворити, окей, това е част от, от отговорността, която ние трябва да поемем. Господин Любомир, Българската национална телевизия, господин Роси, превръща ли се Левски в заложник на един единствен матч? Може ли този матч да бъде определящ за вашата сезона? За вашата? Дали ще определяш този матч за сезона по цяло? Е възможно ли, че тази партия е детерминанта за la presentazione della squadra per tutta la stagione? Se questa partita, quel finale, è diventato determinante per tutta la valutazione della squadra durante questo ultimo campionato. Ho detto che la partita è importante, sicuramente c'è in palio un trofeo che rimane in bacheca se eventualmente si vince, però per dare una valutazione della stagione bisogna aspettare l'ultima partita e bisogna trarre un bilancio. Quanto la palla non corre più, non si può ragionare solo una partita alla volta, pur importante e fondamentale come quella di domani, ma per dare un giudizio sulla stagione, sul lavoro, di quello che è stato fatto giusto o sbagliato, secondo me bisogna aspettare la fine del campionato. Invece казах, che този матч è molto важно, e ако всичко върви добре и евентуално, ако успеем да спечелим купата, това ще бъде един голям успех. Тя ще остане в витрината на клуба, но не може да се каже, че един матч може да определи представянето на отбора през целия сезон. За да се направи оценка на представянето на отбора, трябва да изчакаме да минат и другите матчове. След като топката спре да се движи, тогава трябва да направим равносметка на положителните и отрицателните неща, които са се случили, това, което сме направили, и да дадем оценка на представянето на отбора през целия шампионат. C'è il pericolo che tutta questa euforia va, può arrivare contro i giocatori, e come lei pensa di combattere con questo fatto, fare i giocatori pensare per la partita, non così tanto per l'esito. Siccome è qualche anno che faccio sto mestiere, e non esiste una ricetta unica per qualsiasi posto, per qualsiasi squadra, dipende sempre dalla squadra che alleni, dall'ambiente dove vai. Però se devo scegliere, preferisco l'entusiasmo al pessimismo. Тъй като вече от доста години се занимавам с този занаят, не съществува рецепта, по която да се действа. Зависи много от отбора, от футболистите, от условията, от хората, които са около отбора. И въпреки всичко, ако трябва да избирам между ентусиазъм и песимизъм, аз бих избрал ентусиазма. Разбира се, да има напрежение в съблекалнята. Това са много важни мачове, нали, в кариера на футболистите. Мерките, които вземаме, са различни. Най-много психологически моменти да търсиме, да ги отпуснем, от другата страна да не ги отпуснем прекалено много. Нали? Всеки мач носи напрежение. Просто и този, който е много, с много по-големо напрежение, али гледам си футболистите в тренировките, горе-доле си има спокойствие и се надявам да са готови за мача максимално. Ho già risposto che non esiste una ricetta
che è sicura al 100%, dipende sempre dal gruppo di giocatori che hai. C'è magari il giocatore che ha bisogno di essere, in un certo qual senso, rassicurato e quindi deve stare tranquillo. C'è bisogno magari di un altro che gli deve urlare nelle orecchie. Non esiste, anche perché una squadra è formata non da un'unica persona, ma formata da tante persone che ognuno ha il suo carattere. Personalmente penso che la partita si carica da sola, vista l'importanza, quindi l'allenatore in questo momento deve dare più certezze, più sicurezze possibili, soprattutto deve tranquillizzarli, anche perché per il resto ci pensa l'ambiente. Както вече казах, един такъв матч винаги носи напрежение и зависи много от групата от футболисти, които някой, които треньора притежава или ръководи. Няма рецепта, с която да се подхожда. Понякога е необходимо на един футболист да му се говори спокойно и да се успокоява, на друг трябва да му се викне, за да бъде подготвен за игра. Този матч сам по себе си създава това напрежение, неговата важност и работата на треньора е да успокоява обстановката и да даде точни и ясни указания какво се изисква от футболистите. Благодаря. Въпрос от портал, заповядайте. Господин Горчич, какво е това, което най-много притеснява преди матча? Какво е това, което докара да бъде оптимист? Самото си качество на Левски, нали, футболисти, с които си разполагат. Аз съм казвал и в начало, просто няма да се предаваме. Ще се опитваме да изиграем един от най-силните мачове в финала. Ще се раздаваме на 100%, имали възможности и повече. Само това е начина, по който можем да направим нещо. Какво ме притеснява? Не ме притеснява просто нищо. Аз мислим да направихме големия успех с класирането на финала, а вече кога сме на финала ще гледаме възможно ли да направим и нещо по-големо. Въпрос има от Дарик, но кой ще го зададе? Господин Горчич, предвиждате ли да промените нещо или за матча с Левски или пазвате стила, който казвате свалите? Еми ще има голема промена, пълен стадион, нали? Много фенове и това е футбола. Просто живееме за това да играем пред пълен стадион. Промени нямаме си достатъчно футболист, да може да си правим, не знаме да какви си промени. Това, с което си разполагаме, разчитам на момчета абсолютно, нали, всичките играха и мисля да съм един от редки отбори тук в България, къде всичките момчета, които се тренират, започнаха мачовете като титуляри. Така да разполагаме с много добри момчета и се надявам, ще се справят в този мач. Това е все. Два въпроса към господин Заборчич. Първи е дали Георги Петков ще пази добре, дали е взел решение кой да пази. Окей. Отговорете, може ли да честно ти казвам и аз и сега в момента още не съм наясно с състава, кой ще се започне. Имаме си леко контузени футболисти, така ще си изчекаме днешната тренировката и тогава малко да си поговорим с футболисти, да видим при тях как е настроението и тогава ще си вземем решението. И втори въпрос е, казахте, че Левски е хората на фаворит, някакво ти акцентирате, че Левски е много силни футболисти. При някакво месец, обаче, когато двата бори тук на Василевски, се оплаква, че може, префразирам, че може да падне някой от самолетите, че топката много на високо се рита, почнаха ли да ядете на високо и да сме спокойни за самолетите и хеликоптерите? Да, разбира се, не бях доволен от това, което съм видял в този матч, али съм, нали, сега в начало, кога съм говорил, Левски почна да играе силен футбол при господин Роси. Последните мачове показват, нали, много по-различен футбол от това време, което си играли. Въпрос там, две ръце, една от друга. Костурков, ще изчакате малко. Разбира се, след това. Кирилов, към една три към Дели Роси. Дели Роси, какво е състоянието на Миро Светкович и ще видим утре на терена? И един към двамата, има ли с какво се изненадате? По мен, ако ми чуне ли Цветкович, но по сега ведер терен на и l'altro domanda c'è qualcosa di sorpresa che lei può presentare domani a Slavia.
Ma sorpresa che non vado in panchina, questa potrebbe essere la sorpresa. Io non vado in panchina potrebbe essere una sorpresa. Изненадата може да бъде, ако аз не съм на резервната скамейка. Това може да бъде изненада. Цветкович е в група с другите. Цветкович е в групата с другите футболисти. Така, сега въпрос от един колега, който се интересува от финални матчове. Покажете се, господин Костурков. Борислав Костурков, след отбелязването на 70-годишната на ЦСКА и 75-годишната на Георгия Скъргов, този сблъсък между Левски и Славия е пореден трети голям празник на българския клуб. Предвижда ли се нещо по-специално, не по тази въпроса ми, към, разбира се, към заместник-председател на Българския футболен съюз, а дали се предвижда нещо по-специално, по-празнично, било то преди началото на матча или в полувремето, защото този сблъсък между двата футболисти гранда се очаква от дълго. Това е хубаво, че го повиши. Ето раз му даде нова длъжност, Карай Иванов е генерален секретар на Професионалната лига футбол. Окей. Заклая нас. Отговоря съвсем накратко, аз в експозето го казах. Мисля, че много станаха честванията напоследък, въпреки че те са по уважителни поводи. Искам на този матч да се отиде като на футболен матч. Главните герои са футболистите, екипите. Интересът на хората е огромен към този двубой заради самия футбол, а не че заради това, че отпред на тренера ще им изкарам някой духов оркестър или 40 народни танцорки. Както аз ходя, примерно, на мача в Киев или Вие, или в Лондон, или където и да било на футбол и не искам да гледам нищо друго и ме интересува мача, така мисля, нека да оставим в този двобой, да няма политика, тържества, а герои да са футболистите, на който да е от двата отбора, защо не и всички, ако направят страхотен спектакъл. Пожелавам го, ние ще направим всичко възможно да осигурим нормални условия за провеждане на този двобой. Втори въпрос от националната телевизия. Заповядай. Понеже господин Карайванов говори до сега, да му питам каква е бройката на продадените до този момент билети. Има ли някакви проблеми, кои фенове са така, активните, кои сектори и за къде са останали билети? Няма никакви проблеми. Към момента са продадени малко повече от 25 000 билета. Надяваме се, знаете, в началото още свършиха билетите за секторите А и В, но билети в сектора, в ложи, в блокове 9 и 10 фенове, където са феновете на Славия, има. Дори и днес клуба взе закаста на стадиона още бройки. В тази връзка ще започна с тях. Значи днес ще се продават и на стадион Славия, а в деня на матча тук на касите на езерото Ариана ще има отворена каса за феновете на Славия, за билети за 9 и 10 блок в А и лъвчетата в сектор Г. Благодаря на изпълнителния директор на Славия Веско Събев за съдействието, което клуба отказва до този момент, както разбира се и на колегата Борисов Константинов. За Левски също мога да се изкажа само с суперлативи. Днеска още 8:30 сме пили кафе в моя офис с Краси Иванов, изпълнителния директор на Левски. Той положи огромни усилия. Благодаря на всичките и от клуба, които към този момент са изкупили, разбира се, или към 90% от билетите, феновете на този отбор. И участват по някакъв начин, като ни подкрепят в организацията. За тях в сектор А, за съжаление, местата се изчерпаха. Сектор В, знаете, също завърши. Има все още билети в Г. Въпросът е къде ще стигнем в сектор Г. Толкова за организацията. Той е ясен стадион, какво представлява. Постоянно подаваме нужната информация. Колко билети ще бъдат закупени утре в деня на матча, не може да кажем, но нека да се надяваме, че ще стигнем 35 000. При две години за ЦСКА Монтана беха малко повече от 33 000. Просто ви казвам за сравнение, но сега сме към 8 000 от там. Така, колеги, ценим времето на Готвин Роси, Готвин да. Загорки. Ретираме се към последни три въпроса към тях. Те имат задължение. Продължаваме. Първи, втори и още един ще си дигне ръката. Заповядайте. Тръгваме от там. Представете се. Да не дам, кажи. Просто едно предъвам, че Загорчев спомена, че има леки проблеми с футболни играчи. Кои са те и какви Роси чувства, ако може да се подели, но и какво да правят домашни? Ще чувства да видя, като е да има какви проблеми на футболни играчи. Информация. Но. Нямаме проблеми. Край на отговор. С
Следващия въпрос, заповядайте. Не, аз си говорих, нали, за състава, който си излиза. Лека контузия, какво означава? Просто, нали, не е хубаво спио и такива неща има в футбол. И треньорските контузии, нали? Право на последен въпрос. Кой колега? Запоява се. Двама се. Уважен си. Ангел, да чухам Русин Дерроси, какво се промени в Левски през последния месец, месец. Защото очевидно хора играе доста по-добре, какво би променил спечелването на купата. И още едно питане като треньор, който е печелил купа, играе в финал, би ли дал някакъв съвет на завърши за клуба до 2-1. Cosa è stato cambiato nella squadra di Levski nell'ultima partita, che si vede per tutti che Levski ha cominciato a giocare molto meglio. Questa è la prima domanda. La seconda domanda, come un allenatore che ha già vinto dei trofei, che consiglio potrebbe dare al suo collega di Slavia a questo punto? Sul discorso che sta giocando meglio, è il discorso che se tu credi in qualcosa, la porti avanti, soprattutto quando le cose non vanno bene, cominci e continui a credere e a lavorare in quello che fai, sicuramente qualche risultato lo ottieni. Quindi io non mi preoccupavo perché sapevo e so come abbiamo lavorato. Poi so che ci vuole il tempo. E lo so che nel mio mestiere il tempo non te lo danno, ma io so che ho la possibilità di poter lavorare bene, quindi non mi sorprende che la squadra sia migliorata. Poi l'ultima persona che può dare i consigli sono io che posso dare i consigli. Io magari li posso ricevere, non sono una persona che può dare consigli. По отношение на играта на Левски, когато човек прави нещо и вярва, че то е правилно, и продължава да го прави въпреки някои недобри резултати в началото, вярвайки в това, работата в един момент дава резултати и сега е точно този момент. Аз бях убеден, че нашата работа е правилна, работим в правилната посока и резултатите неминуемо щяха да дойдат. По отношение на съвет към колегата, последният човек, който може да дава съвети, съм аз. На мен могат да ми се дават съвети, но аз не бих могъл да давам съвети. Благодаря. Завършваме с вашето спорен въпрос за Спортал. Заповядайте. Господин Роси, отбора на Левски в най-дългите си серия 259 години. Как футболистите в момента, кажи ли това на футболисти, най-вече на българите, като Никъде, Футболто, Футболано, които са имаш на Кубай, са наясно с тази негативна серия от дълго години? La squadra di Levski è già 9 anni che non ha vinto nessun trofeo. Come questo influisce sullo spirito dei giocatori, soprattutto di quei bulgari come Mitre e Burano, che sono del settore giovanile di Levski. Ma loro accettano questa possibilità di vincere il trofeo. L'ho detto, sicuramente i giocatori ci pensano, ma tutto l'ambiente ci pensa a questa partita e c'è la possibilità di vincere questo trofeo. Però deve arrivare e pensare che è una partita di calcio, pur importante, ma una partita di calcio, quindi va affrontata con la massima umiltà, ma anche con la testa libera, senza retropensieri. Se succede questo, se succede quest'altro, devi pensare a giocare e dare il meglio di te stesso. Аз вече казах, че това е един много важен матч. Той е важен както за футболистите, така и за привържениците, за всички хора, които обичат Левски. Но за да се представиш най-добре, трябва да стигнеш, да гледаш на терена с мисли, които са само за футбола, който ще играеш, без да се мислите какво е било в миналото, какво се е случвало. Просто всички трябва да излязат и да играят футбол.